Европейския съюз обмисля законови ограничения за по-възрастните шофьори. Някои от тях са задължителни психотестове след 65 годишна възраст, намаляване срока на валидността на книжките, подновяването им всяка година за шофьори над 75 години и други. Главната цел е подобряване на пътната безопасност. Още по темата на живот Русе включваме Роман Сушков. Романе, добро утро. Добро утро. Много големи дискусии има дали това ще бъде някаква форма на дискриминация или всъщност ще бъде един разумен ход, но преди да говорим с експерт, нека да чуем анкетата, която направи колегата Павел Петров. Мислите ли, че по-възрастните шофьори са по-опасни на пътя от по-младите? Възможно е, да, реакциите са по-забавени на възрастните хора, но възможно от друга страна, от гледна точка на отговорността да са по-внимателни. Мисля, че зависи от шофьора, от неговата квалификация, от интелигентността му и от чувството за отговорност към другите на пътя. Тази най-малката възраст е най-опасна. Ето вчера пак 18 годишен се забива в ограда. Бях шофьор до сега, до скоро, но се отказвам, защото възрастта ми е много голяма. Не мисля, че възрастните хора са по-опасни. Дори те самите имат много по-голям опит и има ситуации, в които могат да реагират по по-правилния начин. Моите са по-опасни. Еми, защото се другират и пият. Европейския съюз предлага допълнителни психотестове на 65 годишни. Мислите ли, че това за тях ще е вид дискриминация? То трябва да е дискриминация. То е хубаво за самия шофьор. Да знае, че е в ред. Настъпват изменения в човешкия организъм и трябва. И мозък, и рефлекси, и всичко. Не смятам, че е дискриминация, трябва. Състоянието на хората някой път се променя много динамично. Така че не възразявам. Ами ако са в ред, ще разсъдят, че е правилно. Трябва да правят психотест всички, които правят нарушения на пътя. Така, сега продължаваме с Красимир Игнатов, който е автоинструктор дългогодишен, а също така управител на учебен център. Господин Игнатов, имате ли случаи на възрастни хора, които за пръв път вземат книжка? Така говоря за по-сериозна възраст. Добро утро. Добро утро. Рядко се случва, но имам и такива случаи. Единични са. Но, слава Богу, завършиха успешно. Възрастен наш курсист успя да придобие свидетелство за управление на възраст над 65 години, може би към 70. Добре, и се справя успешно. Даже казахте, че ви изпреварил някъде на път. Да, слава Богу, справя се и така добре се използва шофьорската книжка. Вашия коментар на тези идеи за промени в ограниченията към възрастните хора, възрастните шофьори? За сега все още не е ясно какво ще се приеме в България и какво ще влезе в законодателството, защото това са препоръки на Европейската комисия за промени за издаване на шофьорска книжка на някакви ограничения над 65-70 годишна възраст. И сега в момента съществуват регламенти, които предвиждат ограничаване правата на водачи, когато не могат да се извадят медицинско свидетелство поради заболявания или пък вече не са годни за водачи. Също и когато допускат сериозни нарушения на правилата за движение, временно им се отнемат свидетелства за управление по закона за движение по пътищата, докато положат успешно проверочен изпит. Към края сме. Вашата преценка, има ли връзка възрастта с уменията на шофьорите? Много интересна беше анкетата. Трябва да ви кажа, че това е много индивидуално. Много индивидуално, защото има хора, които на 80 години продължават да управляват успешно, тъй като имат добри запазени качества, добри умения и стабилно поведение, но има хора, които при по-ранна възраст губят тия качества. Трябва индивидуално да се решава. Добре, благодаря ви много. Ами, аз предлагам да завършим с мнението на оня възрастен шофьор от анкетата. Да го цитирам. Той сам като шофьор е преценил, че трябва да слезе от колата. Вероятно ще бъде разумно, а и справедливо всеки един от по-възрастните шофьори сам да прецени за себе си дали е годен да бъде на пътя или не. Романе, много ти благодарим. Благодарим ти за тези важни изводи и голяма тема, която е важно да бъде обхваната. Независимо дали има европейски инициативи или не, тъй като сме имали пътно-транспортни происшествия, в които са участвали и възрастни шофьори.